Добре дошли в нашата 2-минутна практика за сваляне на напрежението. Вашият бърз път към спокойствието. Заемете удобна позиция, където няма да бъдете притеснявани през следващите 2 минути. А сега поемете дълбоко въздух през носа. Задръжте и бавно издишайте през устата. Стиснете юмруци силно и ги отпуснете напълно. Още веднъж дълбоко вдишване. Задръжте и дълго, спокойно издишване. Отново стиснете юмруци и ги отпуснете. Усетете как отпускането се разнася из цялото ви тяло. Продължавайте да дишате. Почувствайте как напрежението се стопява с всяко издишване. Последно дълбоко вдишване и издишайте през устата с въздишка. Вие сте спокойни и центрирани. Готови сте да продължите деня си с баланс и лекота. И помнете, спокойствието е само на 2 минути разстояние.